То слънцето сега ще си иде. Назлея малко с тази голяма антена, а? Назлея с тази антена голямата. Кирката. Показвате кирка. Не в него. Баш там е дето сечеш. Трябва с другото и да обикаляш по края. Отсечи го това, така. Не бе, излиза така го май направо там в зъмата за това. Не е там насам. А? Чакай малко, я. Давай. Па не обърна внимание да видя колко длъбоко е. Аз въобще не обърна внимание. С острото има яко по края. Удари. А, така. Трябва да се изкрити корена. Точно така. Дали е цвят? Какво ти го дава на тебе? Това цвят ли го дава? Еми... Я да го видя. Чакай за кога ще стане. Купни. Корене причат, не, а?